Здравейте, аз съм Любо и съм един от съоснователите на маркетинг агенция DeckVision, като се занимавам с развитието на Google Ads като услуга в нашата агенция. Нямаше как да пропусна възможността да направя клип на една от най-важните теми, които в момента се обсъжда в Google Ads обществото, а именно новината, че Google Shopping идва в България на края на тази година. Затова това е първият клип от поредицата в този канал, в който ще покрием всичките основни стъпки, когато става въпрос за Google Shopping и как ние трябва да подготвим нашия онлайн магазин, за да е готов, когато дойде шопинг кампанията. А ето и темите, през които ще преминем. Първо видео, това е интро темата, в която ви показвам какво е шопинг, как работи в чужбина и защо трябва да се подготвите сега. Втората точка е подреждане на списък с продукти. В него ще говорим за това какво са скута, какво е GTIN, баркодове и един също така таен трик, който ще ви споделя. Третата тема е Title Optimization и защо всъщност заглавието е едно от много важните неща, когато става въпрос за Google Shopping. В него ще ви покажа добри и лоши примери как се пишат заглавия. Четвърта точка ще бъде продуктовата страница, като разгледаме всичко в нея, описание, снимки, офертата ви, Trust Factors и така нататък. В петото видео ще разгледаме снимки и видеа, също така размерите, сцените, които може да използвате за вашите продуктови снимки. Шестата точка ще е уебсайт, като има много важни неща, които трябва да засегнем точно в тази тема, така че няма как да я подминем. Седмата тема ще бъде ревюта и Seller Ratings. Ще ви покажем как да събирате ревюта и как това ще ви помогне да подобрите вашите шопинг реклами по-нататък. Осмата тема ще бъде тракинг. Ще разгледаме как това е много важно за кампаниите и не само за тях, ами и за събирането на данни. Последната тема на видеята ще бъде Product Feed. Как може да създадете Product Feed за вашия онлайн магазин, като ще минем през няколко онлайн платформи, които може да имате вебсайт, като Shopify, WordPress, Shopico, CloudCard или Gomba Shop. Ще покажем различните фидове, които може да създадете. Съответно, гледайки видеята преди това, ще може много добре да се подготвите, така че когато дойде шопинг, вие да сте подготвени. А сега към видеото. Какво всъщност е шопинг кампанията? Ето това е пример на шопинг кампания, като много ясно може да видите, че това се показва над search резултатите. Т.е. то се показва на първо място. Виждате снимка на продукта, виждате неговото име, цената и ревютата, които има продукта. Тук е много важно да споделя, че от нашия опит това, което виждаме е, че хората са изключително мързеливи. И буквално кликат на първото нещо, което видят. Т.е. когато вие поставите вашите продуктови снимки над search резултатите, се очаква те да бъдат кликани много по-често. Също така много зависи как вие си подредите вашите продуктови категории, как напишете своите описания, заглавия и така нататък, но за тази тема в следващите видеа. А сега искам да ви покажа и малко данни от няколко акаунта, които имаме, за да може да придобиете представа всъщност колко важни са шопинг кампаниите и как те аутперформват почти всички останали кампании. Първият акаунт, който искам да видим е именно този. Това е онлайн магазин, който се намира в Англия и тук сме наредили кампаниите по кост. Като може да видите, че първите три кампании, те са 2 PMAX и един шопинг, като трябва да спомена, че двата PMAX, които пускаме, те почти изцяло се показват само в шопинг фида и може да видите, че те взимат реално почти целият бюджет, който имаме за този акаунт. Като може да видите, че те носят основното и количество като цяло от конверсии, които има в акаунта, нищо, че conversion rate е доста нисък. Самия бюджет, който сме сложили за кампаниите е доста висок. Вторият акаунт, който иска да ви покажа е в Европа, като в него отново имаме нареждане по кост за последните 60 дни. Може да видите, че шопинг кампанията носи conversion rate от 0,90 и съответно PMAX 0,01%, но това е отново заради факта, че имаме страшно много импресии. Ако трябва да сравним броят на конверсии, които са дошли от шопинга от PMAX, е 1:4. Скролваме малко по-надолу, за да видите останалите кампании за какво става въпрос. Имаме няколко Search и Demand Gen кампании, които конверсиите, които носят те, са доста по-малко сравнено с шопинга. И съответно това искам да покажа, че основният бюджет отива в шопинг кампании. Третият акаунт, който исках да ви покажа, сплита по реклами е един Search, един Shopping, един Demand Gen и един Display. Search кампанията, която е за Brand Protection, но това е очаквано. Като това, което основно добре се представя тук е Search кампанията, която е за Brand Protection, но това е очаквано. Но основната част от фунията, в която докарваме хора към сайта, това е през Shopping кампанията, въпреки че тя има само една конверсия за последните 30 дни. Хората, които влизат на сайта, са точно тези, които ни трябват, като после те се ремаркетират през мета и през дисплейната кампания, която имаме и съответно ги затваряме после в Search кампанията, която е за Brand Protection. Защо ви показвам това цялото нещо? Именно заради това, че искам българските брандове да бъдат подготвени, когато шопинг дойде. Всеки един трябва да е много наясно и да знае, че абсолютно всеки един онлайн магазин ще се втурне в това да оптимизира своите шопинг кампании
и да ги пробва в началото. Съответно, колкото по-бързо действате от сега, толкова по-голям шанс имате да успеете с този тип кампания още в самото начало. И ако си мислите, че октомври месец е близо, според мен се бъркате много сериозно. Нали, просто се оглеждаме, штрак и вече е юни месец, а точно след 5 месеца идва ноември. Да, нямаме официална дата за старт на шопинг кампаниите, но 5 месеца са малко време, ако имате 1000 продукта на сайта, за да ги оптимизирате и техните снимки, и заглавията, и да си подготвите автоматизациите. Така че много тежко насърчавам всеки един, който иска да бъде подготвен, той да започне да се подготвя от сега. Именно за това направихме ръководство, което да ви помогне с шопинг кампаниите и как да си подготвите магазина. Ще оставя линк долу в описанието, но също така може да сканирате и този QR код, за да си го свалите. Самото ръководство ще ви даде скелета, по който трябва да мислите, когато трябва да оптимизирате своя онлайн магазин, така че да е подготвен, но тези видеа, които по-рано казах, че ще направят, те ще влезат малко повече в дълбочина това как наистина да мислите и какво точно трябва да направите, за да сте супер подготвени. Насърчавам всеки един от вас, който иска още от сега да започне да се подготвя, но няма времето да изпълни абсолютно всички стъпки, които са необходими за това нещо. Може преспокойно да се свържете с нас и ние ще го направим заедно с вас. В момента ние започваме да оптимизираме магазините, с които текущо работим, защото просто знаем колко много време отнема това нещо. И ако ти чакаш до последния момент да дойде септември и октомври, то тогава, ако искаш ние да ти помогнем, най-вероятно няма да успеем. Затова, ако имаш желание, оставям линк и долу към нашия уебсайт, където можеш да попълниш формата, да започнем да работим заедно от по-рано и да постигнем твоите цели, когато става въпрос за Google Ads и оптимизирането на твоя уебсайт.